Не само в български, в много езици съществува и много интересно явление, свързано с употребата на главни букви за изразяване на отношения. Тя се нарича стилистична употреба на главни букви. Тоест тя в много случаи е незадължителна и въпрос на избор. В рамките на книжовния език обаче е необходимо да се формулират правила за използването на главни букви. И тук идва едно много важно разграничение. Думи като ректор, министър, директор и още много и много титли са съществителни нарицателни. Когато те се използват в изречения, за да назоват съответната личност, те се пишат с малка буква. Но при адресиране и при обращение се пишат с главна буква. И виждате примери за това. До ректора на Великотърновския университет е адресиране. До министъра на образованието, младежта и науката е адресиране. Уважаеми господин директор, ясно е обращение. Само в тези случаи титлите, званията и длъжностите се изписват с главна буква. И то при положение, че са употребени самостоятелно, а не в комбинация с собствено име. Тук вече става въпрос за модели на обращения, което отново е свързано с комуникативната норма, за която си говорихме и на която нямаме в момента време да обърнем повече внимание. Но, уважаеми господин министър, е водещата комуникативна норма при обращения към адресати, които стоят, да кажем, високо в социалната иерархия. Акцентът е върху титлата, длъжността, не върху собственото име. И поради тази причина тези нарицателни имена се пишат с малка буква. Нещо, което със сигурност знаете, и то е, че личните и притежателните местоимения за второ лице множествено число се пишат с главна буква в състава на учтивите форми. Sabatage Film ви предлага професионални услуги за вашето тържество. Колкото повече пазарувате, толкова по-голям шанс имате да спечелите цяло агне за вашата великденска трапеза. Една от най-абсурдните реклами, с които скоро се сблъсках. Но правилно, между другото, изписана с главна буква. В нея притежателното местоимение. Често срещания въпрос и често срещаното колебание е дали главната буква се запазва, когато става дума за повече от един адресат. Да, запазва се. Няма разграничения между един и множество адресати. Когато тези местоимения са в състава на учтивата форма, винаги се пишат с главна буква. Освен тях с главна буква се пишат и, виждате, местоименията в трето лице при назоваване на високопоставени държавни, църковни, дипломатически служители. С главна буква в тези случаи се пишат и титлите. Ваше височество, ваше превъзходителство, ваше преосвещенство. Това е така възможно най-яркият пример за използването на главни букви за изразяване на отношения. И това се отнася не само за български, очевидно в съзнанието на хората, чрез употребата на главна буква в писмен текст се изразява отношение. И това отношение поначало е позитивно. Уважение, почит. За да изрази отношение не само към човек, но и към понятие, пишещият може да използва главна буква и при други нарицателни имена. За нас е свята единствено истината и от днес нататък ще бъда човек. Тук е изцяло избор на пишещия употребата на главна буква. Но чрез употребата и той иска да покаже колко значими за него са тези понятия. И затова ги изписва с главна буква. За да се въведе отново единство, правилото за названията на Бог и свързаните с него същности изисква всички те да се изписват с главни букви, включително и местоименията. И именно това маркират двата примера.